Здравейте, Бенифилс, и сега ще си поговорим за 3 или дори 4 начина, които може да правите доста добро XP или опит да трупате в играта, с което да може да вдигате левел, съответно. Така, първия е чрез сигилите, за които са ви карти. Трябва да си намерите някаква достатъчно добра карта, която да около, мисля, че 3 до 5 лева над вас е хубаво. Ако имате демидж, естествено, и да поне да е на вашия лева, да не е по-малък, за да му надигате ефикасно XP. Задължително с колбичка за XP и така нататък. Ако ги правите достатъчно бързо, могат да ви дадат достатъчно добро количество експириенс. Втория начин е докато си правите нещата от Whisper of the Dead, нали, дравченцето, там където е. По някой път има, къде са сега, аз понеже ги пък направих и ми няма някакво, примерно дънджени. В случая тук нищо не ми дава, един green favor, but, но, ако случайно ви съвпадне с някой дънджен, който примерно ето случая може да се падне тук, да няма, вие си правите и от, да кажем, журнала, който е един вид преработен и е сложен тук. От тройката може да си използва, аз така ще му казвам, малко журналче, като имаме всички тия неща, нали, колко waypointа, така, какво сме научили. Които също ви дават бонус XP. Също така и дават skill pointове, парагон точки, така нататък. Така, това е другия начин. Ето, примерно отиваме, както аз съм тук, си взема. Имат, примерно, и ти дава 150 000 XP. Когато си по-малък лева, това, когато си го съчетаете с нещо или трябва предмети, ето, примерно, 3 турбички ще отворим сега. И трябва да ви кажа, че като гледам, не да не нищо готино. Полева, бе. Някъде нещо мъничко, само секунда, да го видим. Той изчезна. Добре, както и да, можем някой го взема. Иначе. Така. Това са ви едни от нещата. Следващото, което е най-доброто може в момента за Experience, ще ви го покажа дънжена, е ето този Champion of Demise. Така, преди обаче него искам да ви покажа нещо. В системата за наградите, повечето може би ще са направили до тук, при отворите трета трудност на Tier 3 или Tier 4. Хубаво е повечето неща да си ги правите след Tier на Tier 3, примерно вече, и вече като сте станали около 50 унила. Или след като се извърши кампанията, защото първо, когато дигнете трудността, експито, което ще получавате от чудовища, които убивате от квестите, е малко по-голямо. Повече пари, повече експириенс и после заслужава да ги напраскате, за да отключите това и това. И ще ви даде достатъчно количество експириенс, който не може да компенсирате, когато сте напълни с клева и сте направили всичко. Така, значи Champions of Demise, сега да ви го покажа в квестчето. Така, след малко ще се върнем, като тръгна да го бия. Съм пред него. Ето го тук се намира. Виждате, Dry Steps. Ай така, по диагонал ще се движите. И Kill Shot. Тук. Ето, порт използвате и сте там, доста е близко. В момента това е най-доброто място за Experience. И сега ще се върна, като съм пред дънжена, да ви покажа как стават нещата и да ви покажа горе-долу как се варя. Така, а вече сме пред самия дънжен. Two Champion of Demise. Само секунда, да убиваме към ума. Така, влизате.
хубаво да сте парти от 4 човека. Защото тогава е най-ефективно и може да правите между 1 милион и 200 експириенс, в зависимост вече кой лево сте, много се усеща до 75 е перфектно за дигане, дори след това се дигане, просто малко по-бавно. Значи 4 човека сте, сега карта някак да я покажеш, по-разкриваме набързо. Идеята е следната, преди почна. 4 човека може да се групирате на 2 групи по 2 вътре в дънжена или примерно около може двама да чистят много бързо, могат да вземат по един ръкав, тъй като тук е на 3 ръкава, ако така може да се изразиме. С което чистите, не изпълнявате квеста, не изпълнявате някакви евенти вътре, но вас интересуват елитите и кордово, което им получи мови. Доста често му се спалнат гоблини, бъчари, мъчари и всеки други изроди. Какво имам предвид? Когато се разделите на 3, примерно ние го правихме с нощи с Рок, 2 Уизарда и Мече. Да, тъй като се игра на Мече, дори да го игра на Мече. Малко това Меченце, което прибива всичко в пътя. Така, че това е първия ръкав. От го чистите. Да не го замразихме то. Нямаше проблеми. Така. Така, това надолу е единия ръкав. Просто ще ви покажа без да го чистите изцяло, тъй като няма много време. А този стана ему. Окей, няма проблем. Не е много. Също така, понеже тук са такива приятели, шаманите доста често ги правят имун и става неприятно, така че трябва много бързо да ги убият или да сте, примерно, ако сте уизарди, е хубаво сте 2 уизарда или уизард с още някой да чисти, защото е по-лесно. Точно заради този имун контрол, който се получава и е доста неприятен. Защото ето го, когато са имун, ние не може да им правим кое за нещо. Ето сега това е другия ръкав. А то стана кърсът шайн. Супер. Очо перфектно. Така. Така, това е другия ръкав, както се вижда. Мисля, че тук нагоре трябва да е третия. Горе-долу по един и същи начин. Винаги са 3 ръкава, както се казва. Всъщност не можахме да го целим третия ръкав. Аз ви обърках малко, но нищо. Ето тук. Идеята ми е просто да ви покажа, не да го изчиста. Така че общо взето, ето ви го. Един ръкав, втори ръкав, трети ръкав, който чистиме. И умираме, нали, съответно. Тъй като не внимаваме и нямаме survivability. Така че това е най-доброто място в момента, като фармите experience. От всичките, нали, неща, които мога да ви кажа за експерт. Така, след което какво правите? Когато приключите, не сте 4 човека, просто ливате партито и автоматично ще ви изкара отвънка на дънжена. Каните наново, нали, давате лив в дънжен. Става по принцип е тук с бутона, не? Когато сте вътре в дънжена, но първо излизате от партито. По принцип, когато излизате автоматично първи от партито, трябва да ви изкара отвънка на дънжена. След което си канете отново вашето парти от 4 човека и влизате в ей тук. Влизате. В случая дънжена ми е отворен, но когато съм в парти и излезна, той ви връща в друг свят. И по този начин дънжена се ресетва. И може да го правите много пъти. Добре, това беше от мене. Надявам се, това кратко видео ви е харесало.